Къде отиде ратрака, знаеш? Да. Ей там до хеликоптера. Да. А там е хеликоптера. Хубаво ли е да караш ски? Да. Харесва ли ти? Да. Добре. Лесно ми. Дръж коленцето навътре обаче, не да го връщаш. Не на вълнички, а да го задържиш. Добре. Така. Не така. Так и задържаш. И тук, так и задържаш. Аз съм трак на Горе колената и после задържаш насам. Трак Матей ли си? Матей. Горе, задържаш. Валев Матей трак. Ратрак. На трак. Ратрак, точно така. Минява ли? Минява ли още? Минава сега тук що мина. Опа! Опа. Да не излезеш от пистата. Да. Че се търся в гората после. Да. Ще ме да си използва в гората. Да. Няма да плата.